През 1529 г. бил свикан Втория кралски събор в Спеяр. Първият бил през 1526 г., на който всяка провинция получила свобода по отношение на религиозните си дела. Всички немски князе били събрани тук, заедно с представителите на църквата. Желанието на църквата било да смаже ересата на реформацията, първоначално с мирни средства, но ако се наложи и използвайки сила. Първото предложение на Рим било да се спре обръщането на хората към новата вяра. Държавата, която вече е на страната на реформацията, ще си остане такава, но тези, които не са я приели, ще ли да останат в традиционната вяра. Ако този едикт би бил приет, тогава реформацията нямало да може да се разшири там, където все още не била известна, нито можело да се утвърди там, където вече била започнала. Основният проблем бил свързан с свободата на съвестта. След като се събрали да обсъдят какво да правят с това предложение, те повдигнали въпроса: има ли Рим право да принуждава съвестта на хората и да забранява свободното изучаване на писанията? Поглеждайки назад към близката история, те си спомнили жертвите, които мнозина преди тях направили, за да стигнат те до този момент, и как предложението на църквата целяло отново да ограничи гражданските свободи на хората. Благородниците заявили: нека отхвърлим този указ. По въпросите на съвестта мнозинството няма власт. Те виждали ролята на държавата като защитник на свободата на съвестта, но това било също така и нейното ограничение. По отношение на религията, те използвали думата протест в своя отговор, и оттам идва термина протестантизъм днес. Но за нас е важно да разберем какво се крие за тази дума, за да знаем какво наистина означава да си протестант. Германските князе заявили, че принципите за техния протест са същността на протестантизма. Те се противопоставили на злоупотребата на хората от две области на вярата. Първо, намесата на гражданските власти над съвестта, и второ, неограничената власт на църквата. Вместо това протестантите поставили свободата на съвестта над гражданските институции и властта на Божието Слово над видимата църква. Те отхвърлили авторитета на властите по религиозните въпроси, като насърчавали хората, както пише в книгата Деяния на апостолите, да се подчиняват на Бога, а не на хората. Тяхното разбиране било, че ролята на държавата е да защитава гражданските свободи, а не да контролира религиозното поклонение на масите. Днес има голямо отклонение от този велик протестантски принцип. Библията и само Библията трябва да бъде наше правило във вярата и в нашите житейски задължения. Днес има нужда да се придържаме неотклонно към Божието Слово, както го правеха те в началото на реформацията. Тези принцове не се огънаха под натиска и не търсиха временна наслада в успеха от постигнатото досега. Ако те се стремяха да получат одобрението на властите, реформацията щеше да бъде унищожена. Но те разбраха, че тук са заложени много по-сериозни въпроси и вярващите по целия свят от тогава насам се радват на плодовете на тяхната решителна опозиция. Докато името на Мартин Лутер е добре известно, имената на тези князе са много по-малко известни, но тяхното място в историята все пак е жизнено важно за свободите ни днес. Нека разберем какво наистина означава да си протестант. Това е да защитаваш авторитета на Божието Слово и свободата на съвестта по религиозните въпроси.